Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Резенс, тук сме Бушкан 39, линк за неговия канал ще има под описанието. Днес ще играем в Ратио. Чакай, лай, дам 3 лега да ти искаш. Добре. Чай. Да, фърли ги тук. Да, и това сервер, IP-то му ще има под описанието. Да. И кажи Чай, нещо тази топка я фърлям. Коя, дето най е без лиговете. Да, и ето аз съм фул дайматка. Значи, вече ми... Имаш ли златни ябълки? Аз ли? Да. Ама не легове, от другите. Обикновените. Да, 31. Бъгна се мишката. Не ма стреля, бе! Тук някакъв ме стреля. Хубаво, айде да скачаме. Чакай малко, да само да видя нещо. Това е моя чест. Искаш ли си топката? Коя? Не ми трябва. Ти коя е фърли? Аз я давам на някой. Легендарката ли е фърли? Не, тая не е легендарката. Значи, ела Моите тук си легендар. Ела тук скочим. Ето тук скочим. Ще скачаме. Аха. Там долу има... Да, и аз идвам. Хайп. Хайп. Внимай да не ме шибни, защото много е силен. Лъкави. Пауър тройка, не е толкова. Чай. Не, пауър четвърка е. Аз не знам да забия ли какво? Или ще му май се замияш първо една легенда. Някой ма бутна. О, шит. Фак. Аз тук сега ще убия някой. Аре, скочих. Аз паднах. Да, и като миналия път снимах клип и ме убиха по време на клипа. И ядосах се и го изтрих. Кое бе? Миналия клип. Извинявам се, че не съм качвал толкова дълго, но бях се отказал поради големите хейтове. Шибените хейтове. И така, разберете, този Бушкан 39, кажи им, че съм на 14 и ти, че на 14. Чакай, тук така има някакъв, ела да го килнем, па после ще казваме на колко сме години. Идвам. И да на 14 и мисля, че... Не, той фръкна. И да на 14 сме и кото и. Да, те почват да хейтват веднага. Разберете, ето сега пак ви казваме. На 14 съм. Не съм на 9 годишно лапи. Ти къде избяга? Не знам, някъде слязах. Хубаво, ай там прави нещо за клипа, смисъл убий се, аз ще се бия с някой така с някакви майнаци. Да, аз стоям се бия в момента си. Чакай малко, я се върня, мисля, че съм... Чакай да убия един за клипа. За клипа да имах един кил. Ладка е. Да, аз те видях. В смисъл... Чути ти върху БП и някакъв идва за тебе да знаеш. Дяди лек. Чакай, не, той сам аз бе. О, шит, издай. О, идва някакъв отзад. Бутнала към него, мерси много. Фак. О, за малко да му убия, чет. Чуй, ще изде много гадно за клипа. Зато аз... Всъщност, изнявам се за лага, ако има лаг. Защото... Чай да е 32 FPS. Вау, много е малко. Колко 32? Да. Доста малко. Аз в момента играя, чай също така. В момента играя с 60 FPS. Той аз играя 60 FPS, когато не снимам. Обаче, за... Аз и като снимам си играя с 60 FPS. В момента не ми лаги чак толкова. Миналия път хората не се движиха. Къде сте? Аз съм много добър с лъка, бе. Много добър с лъка. Чай си ние тех черпака. Аз играя дефалтка. О, тук има безплатно XP. И значи, това е сървъра. Като цяло. Аре да направим някой файт там. За сървъра. За клипа. Ела на анвилите. Да, видях. Къде си? Айде да отидем отгоре на балона. Аре на червения. Ето къде. Аре аз съм на него. Къде е, човек? На кой балон, бе? Там дето от слаба ли? Да. Ти на кой балон си? Чакай. Аре отивай на слабчето, аз ще отивам от островите. Добре. Не успя да се кача, бе. Направо е. Сега ще дода. За малко. Чай да си фърля, бе, чуете. Не в мене, бе. Това ти ли си? Знае. Да, аре. И да ви кажа нещо. Има също много вечета и когато фърлите нещо, трябва да... Когато фърляте нещо, не е да го вземате така и да го фърляте, ами натискате Shift и Q и то се изхвърля. Обаче ако сте на български, направен на български език, няма го фърля. Ето вижте. Не фърля. Обаче ако е на английски език, ще го фърля. Ти това ти ли си? Да. Слаба, да. Не, тук е някакъв деца пише с Г, не съм аз. Да. Аз съм на малко, ти ма хитна. Опа, иде. Ти с хак ли си? Чакай! Ще умра. О, някакъв ма би! Шедве! О, за умря ли? Не, на един кръв. О, на едно кръвче. Майко.
За малко човек. И тия с хлябове, какво ми раздават тук? Аз мисля да спирам клипа. Става вече 5 минути. Много малко е. Да, ама... Все пак, това няма да е някакъв дълъг епизод. И хора, абонирайте за мен, ама първо не забравяйте да се абонирате за Резни. Да, ако ви е харесал клипа, абонирайте се за мен. И до скоро!